Какво е важно да знаете при избора на пазарна ниша за онлайн бизнес? Изборът на правилната ниша ви дава възможност да се концентрирате върху специфичните продукти или услуги, които да продавате. Така по-добре ще можете да идентифицирате нуждите на вашите потенциални клиенти и да потърсите начините да ги удовлетворите максимално, за да изберат точно вас. Как да изберете точната за вас пазарна ниша? Проучете пазарните тенденции и изисквания на потребителите, за да откриете възможни пропуски и да идентифицирате потенциал за вас. Този анализ може да бъде решаващ при избора на ниша за вашия бизнес, както и при изграждането на стратегията ви за развитие. Добър вариант е да изберете ниша на база вашите интереси и знания. Така ще съчетаете страст и работа в едно за по-добри резултати, тъй като вече познавате пазара в конкретната ниша, продуктите или услугите в детайли, а вероятно и общувате с хора с подобни интереси и следите тенденциите отдавна. Например, ако имате интерес към модата, може бизнесът ви да е насочен към предлагане на модни стоки като облекла, обувки, аксесуари и други. Това със сигурност ще увеличи мотивацията ви и ще ви доближи до успеха. Полезни съвети. След като изберете своята пазарна ниша, разгледайте конкурентите и идентифицирайте техните силни и слаби страни. Помислете за иновативен начин, по който да се разграничите от тях и да предоставите повече стойност за вашите клиенти. Ако не познавате добре нишата, се консултирайте с експерти в областта. Изследвайте потенциала за растеж в сегмента, който сте избрали. Използвайте актуални данни. Бъдете гъвкави и готови да се адаптирате към промените на пазара и потребителските нужди. Оценявайте обективно фактите и бъдете готови дори да потърсите друга ниша, ако тази, която сте избрали първоначално, се окаже, че не е най-добрата за вас. В заключение, изборът на правилната ниша несъмнено е ключов за успеха на вашия онлайн бизнес.